Здравейте, аз съм Алек и тази година ще бъда втори клас. Абсолютно вярно. Здравейте, аз съм майката на Алек и днес имаме мисия 15 септември. Здравейте, аз съм Цвети Чернева и днес ще ви покажа как само с една спирка пред щанда ни в Kaufland подготовката на Алек за 15 септември ще бъде като детска игра. В следващите минути ще ви покажем 10 важни стъпки за бързо влизане в час. Буквалния смисъл – лесно, изгодно и забавно. Алек, готов ли си? Да. За пазаруване? Да. А за училище? Да. Супер! Хайде да разглеждаме. Каза, Какво, мамо? намерих кавайка, не го време, намерих и стикери на футболисти. Стикери на футболисти? Да. Супер! Интересно ли ти е тук? Да. Хареса ли си много неща и за училище? Да. Добре, стикерите ги имаш, но нека първо да свършим другите неща, които са по-подходящи за първия учебен ден и след това ще ги вземем. Става ли? Добре. По време на кампанията ни за Back to School може да избираме от над 600 артикула всичко необходимо за Алек, което ще му трябва за първия учебен ден. Обещаваш ли ми, че ще си тръгна тук с пълна труба и с всичко необходимо за 15 септември? Обещавам. Има сделка. Има сделка. Супер. Гледай тук какви цветни химикали има. Имаме ли списък? Цвети, имаме списък, подготвени сме, само че не е в мен, а в него, така че, Алек, Може списъка? да го видя. Ето го, заповядай. Страхотно и си го написал сам. Не съм сигурна, че е пълен, ти ще кажеш, но виждам, че е много цветно и колоритно. Талент с това е вашата собствена марка. Собствената ни марка, да. Имате ли материали, на които има и анимационни герои, приказни герои, защото Алек, като всяко едно дете, се интересува от тези неща? Имаме всичко. Алек, ние какво ще търсим с теб? Футболисти. Има ли футболисти? Имаме ги. Имаме ли Давайте. ги? Добре, тръгваме да търсим футболисти тогава. Сега за тетрадките 10 броя с квадратчета с малки и големи, 7 броя с широки редове, 40 листа, 3 броя с широки редове, 20 листа и тетрадка речник, защото Алек учи. Какъв език учиш, кажи? Немски. Браво. Алек, харесват ли ти футболисти? Да. Страхотно. Искаш ли ти сам да избереш нещо? Да. Хайде да видим. Разбирам, че тръпете с мотора, все пак е готин. Много е готина, да. Жестока. Да се презапасяваме ли, да купуваме ли повече? Моя съвет е да не се презапасявате, тъй като поддържаме целогодишен асортимент, винаги зареден от канцеларски материали. Чудесно, можем да се върнем. Цвети, знаеш, че обичам да чета етикета, но в случая, за да го прочетем, първо трябва да го залепим върху тетрадките. Какви варианти можеш да ни предложиш? Предполагам, че с футболисти ще му харесат най-много, но имаме и с забавни герои. Какво избираш? Футболист. Разбира се, Взимай ги. футболисти. Трябва ни опаковка. Имам предвид, че ни трябват подбързи. Така. Какви цветове има тук? Имаме в различни цветове, за да може да си различава различните предмети. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Добре, ти победи. Кажи ми сега, с какво продължаваме пазаруването? Може ли списък? Списъка? Няма списък. Решавай. Можем да продължим с моливи и химикали. Окей, дай 5 точки. Действаме. Тъй като много деца се притесняват от грешки, аз мога да ти предложа няколко много симпатични моливи с различни картинки. Какво си избираш? И гумички, И гумички. които Не трият. знам, избирате това и Емотикон. това. И аз да го... Искаш ли да вземеш едни такива и едни с футболиста?
А изтрибващи се химикали, Цвети, имате ли? Защото знам, че в неговата възраст, втори клас, вече основно с химикали се работи. Имаме и това е, може би, най-използвания вид химикалка с коректор, която можеш да пишеш и да триеш. Цвети, имате ли огъващи се линии? Не може да ме изненадаш такъв въпрос, разбира се, че имаме. Добре. Нека да пробвам и аз да видя. Много са готини, харесват ми. Да видим само цената дали ни харесва. Малко над 2 лева, мисля, че За сет е перфектна. приемлив вариант. Добре, взимаме. Супер. Друго избираме ли? Ами, може и за приятели. Виж колко бързо се ориентира. Да. Чу, че цената е бюджетна и добра и веднага да кажем, че може да зависи за колко приятели искаш. За двама. Що ме за двама? Добре, взимаме. За кого ги взимаме? За Асен и за Едмон. За Асен и за Едмон печелят. Виждам, че Цвети е с таблицата за умножение. Научи ли я вече? Да. Колко е 6 по 5? 30. Браво! Оставям ти я, защото е изключително важно за всички второкласници да научат таблицата за умножение. Потвърждавам. Тъй като тепърва ви предстои да научите всички столици, имаме страхотен глобус, който свети. Искате ли го? Да. И него. Искаш ли го? Да. Слагам ви го количката в не го количката. побира. Не го побира количката. Мисия невъзможна. Искаш ли го? Много ли? Колко много? Да. Много. Кажи ми колко е 9 по 8. 9 по 8 престаните ти задачи. Така. Имаш си таблица. Въпреки това го взимаме глобуса и ще продължим напред, само че ще го оставим настрани и след това ще го вземем в нашите покупки. Биляна, Алек, имам едно предизвикателство за вас. В рамките на 1 минута да съберете 4 любими продукта от категория рисуване. Съгласни ли сте? Да, Ще има подарък, подложка за бюро, но след като се върнете. Кого за победителя за най-бързия? Точно така. Готов ли си за спаринг и двубой? Старт! Браво! Обаче те изпревари. Ами да. Да. Няма смисъл да показвам моите, защото... Алек, спечели ли? Ами мисля, че спечели победителя, има подарък, както се разбрахме. Само искам да си избереш коя подложка за бюро ти харесва най-много. Тази ли? най-отгоре, ма не си добре. тръгвай с нея, още не сме приключили. Ела. Ела да я покажеш на майка си. Кажи на Цвети как си подреждаш раницата и в какво си слагаш различните учебници и тетрадки. Цветни папки, по математика синя, по български червена, по немски жълти, по родино знание зелена. Работи безотказно. По математика, още една, немски, български, още една. Още трябва ли? Още една специална. Супер! С футболисти. Виж как се работи с нас. Тук може да си слагаш дипломите. Грамотите. Цвети, на финала на нашия списък сме вече 10-та стъпка, която включва обаче нещо много важно. Кутията за храна в училище и шишето за вода. Какво можеш да ми препоръчаш? Ами имаме страхотен избор. Двустенно от неръждаема стомана. И е синьо, което ще хареса на Алек. Взимаме ли го? Ми взимаме го по 10 лева цена, няма какво да кажа тук. Страхотно. Термочанта. Да, това ще да ти кажа, че ми направи впечатлението тази термочанта. Синя, много добра ми се струва като размер. Подобна ли е? Да, може да си носи с дръжка, може да си носи обяда в нея. И запазва температурата на храната. Взимам. Да. Взимам. Мамо, а раница? Раница имаш от миналата година. А лакомство? Лакомство след малко от Цвети. Между другото, свършихме чудесна работа и напазарувахме супер за 15 септември. Можем да пожелаем успех на всички зрители и какво?
И много шестици. Много шестици. И гледайте по YouTube. YouTube канала на Као Флант всеки вторник.